セット。Та няма хора под разсето, нищо че ти пари се струва, че ти вече да замържа стават. Тука ще трябва да се... А той просто май забравя да включи предното, но нищо. Аз съм сигурен, че от третия път ще стане. А така, а така, захапа малко тревица, добре. Thank you.
gazde, hadi davay gazde. Един организатор, тук има въпрос от публиката. Какви са наказанията за събора на колче и скъсана лента? Това обясним на публиката. Който иска, може да отиде на бъдните екстрени. Сърцати екипаж! Момчетата дават всичко от себе си. Ставаме лепетка.
Вашите аплодисменти за тези момчета, те карат с чупен преден мост за вас. Има най-бързата лебедка в класа. Не се притесняйте, тия момчета имат бекът. Втора лебедка. Закупчаваме колана и даваме газ. Вече мога да закачим джипа. Ай, сега ще изтеглим на лебедка. Така и междувременно да изровим трасето хубаво за следващите участници. Да, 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 да